Свети Августин една много сполучлива замяна, за която той дава обяснение, е карита с дилекцио. Дилекцио, там глагола дилиго, което означава обичам, но с нюанс. И това е много важен, този нюанс, който той дава, не е от него измислен, но е много употребен е в един много, така, много ясно и много прави разграничение между простото едно амо, което е по-широко, и едно дилиго, което има един много важен нюанс. И той каза много с голяма охота говорят де каритате, за любовта, и хич не ми се иска да свърша това писмо. Няма друго писмо, става дума за писмото и посланието на Свети апостол Йоан, няма друго писмо, което так по-пламенно да препоръчва или така да насочва към любовта. Няма никое писмо не дава по-сладки наставления и се приема като питие, не се пие с по-голямо удоволствие. Но нека с добрия си живот от вас да се утвърди този дар Божий. Не бъдете неблагодарни към огромната благодат на този, който, макар че имаше един единствен син, не поиска той да бъде един, но поиска да има, но понеже поиска да има братя, той усинови тези, които да могат заедно с този единороден син да притежават вечния живот. Значи, това е в края вече на 8-я трактат. И тъй, Свети Августин получава на братска любов, като от тази братска любов дава след това преход към любовта и към неприятеля. В разпределението тук на 10-те трактата, то се вижда, може да се види в таблиците в Августиносит, че няма равномерност в трактатите. Даже някои пасажи може да се пропуснат, но особено се сгъстяват, така повече, по-подробно се разглеждат тези от 4-ти, 5-ти, може би от даже 6-ти, 7-ми, 8-ми трактати, които са точно разглеждат текста в 4-та глава. 4-та глава, където е именно Деус Каритас. Така. И нещо, което на друго място не съм забелязала, но явно, че обстановката и поуката на Августин, резултат от това, от всичко, цялата обстановка и в Африка, и в неговата църква, той учи своите верни да правят правилно различаване между неща, които изглеждат еднакви, но са различни, и между неща, които изглеждат различни, но са еднакви. И това различаване минава има различни степени и дава примери за тях, като в 7-я трактат, 8-та глава, прави едно много важно различаване между външната суровост, която може да има любовта, и вътрешната и външната благост, която може да има измамата и лицемерието, което явно, че може да бъде от практическа полза за човек. Става дума за това, за строгост към роба и към собствения син, и за ласкателството, който някой ласкател може да, и завистник може да има към човека, да ласкае на думи, а пък вътрешно да бъде
настроен настроен съвсем обратното. Той каза, защото много неща могат да станат, които имат добра външна форма, обаче не произлизат от корена на любовта. И тъй, основното, което е и най-важното е, нещата да произлизат от корена на любовта. Любовта е този корен, който трябва да бъде в човека и от него да излизат всичките му деяния и думи. Той казва, че и дори и тръните, по тръните може да имат цветове, а пък и дава едно кратко предписание. Семерал го бреве прецептум тиви преципитур дилиге ет квот вис фак. И тъй, краткото наставление, което е всъщност около него, бих искала да продължа и да го поставя в контекста му, е обичай и прави каквото искаш. Звучи либерално. Не. Славонафиловата част. Не. И тъй, и продължава. Дилиге е quod vis fac. Sivetatias dilectionetatias. Ако мълчиш, мълчи от любов. Сиве кламес, дилекционе кламес. Ако викаш, викай от любов. Сиви емендес, дилекционе емендес. Ако поправяш, поправи от любов. Сиве паркас, дилекционе паркас. Ако щадиш някого, щади го от любов. Radix sic intus dilectionis, non potes de iste radice nisi bonum existere. Вътре в тебе да бъде корена на любовта. От този корен може да излезе само добри неща. И тъй, това е едно, наистина, така че генерално... Прекрасен образ с корена. С корена, да. И корена е... Каквото и да произведе... Точно така, каквото и да... Няма добро дърво, което да даде лоши плодове. Точно. Корена е любовта. И тази дом, Omnis Dilectio, и продължава. Той вече в 8-ми трактат. Omnis Dilectio, казва той, всяка любов, или така както той казва карналите дицитур, карналис дицитур, амур, т.е. плътската любов може да се нарече амур, а той предпочита, вместо да използва амур, което може да има такива нюанси и да се заподозре твърде много плътска любов, той предпочита точно термина дилекцио и дава тук обяснение. Магис, дилекционис номен, магис олет in melioribus rebus dici. Значи името дилекцио е по-близко до каритас и то се използва в по-добрите неща. Нали? А амур е по-общо, може да бъде плътски и по-нататък има един чудесен пример. Той каза, дори един лакомник може да каже обичам дроздове, нали, да използва глагола амо, защо ги обича, за да ги изяде, а човек не се обича по този начин. Така че дилиго, глагола дилиго и дилекцио, казва той, хабет, значи, omnis dilectio fratres carissimi, нали, всяка любов, прескъпи братя, utici benevolentiam quamdam habet, erga eus qui diliguntur, съдържа в себе си беневоленция, т.е. едно добронамереност към тези, които са обичани. Така че не е просто обичам и използвам хъба, по някакъв начин се ползвам от нещо, все едно, че ям храна. Нали? Не е този тип отношение, а това е отношение на обич и ценене, на обич и благоразположение, на обич и на наистина желаене доброто на някого. И затова дилекция е една много добре подбрана дума от Свети Августин за изразяване, и глагола използвам дилиго, за изразяване на това, което е каритас. Защото каритас и дилекцио са по-близки, както дава той самия сам за обяснение за използването на тези думи. Така,
И за това, поставя се въпроса, разбира се, в това писмо се говори за любовта, братската любов, който не обича брат си е човекоубиец, нали? Явно, това е ясно казано, но се поставя въпроса от Августин и се свързва тази любов с любовта към врага. Дилекцио инимици. Както обичаме врага. Нещо, което... Защото, нали, ако обичаме само тези, които ни обличат, сме като езичниците, това го знаем. Нали? А как да обичаш врага? И това е в 10 глава от 8-я трактат. Опта или отхабят текум витам етернам. Желай му да има с тебе вечен живот. Искам и друго да почетая, то се разбира. Латинският тук е толкова ясен, толкова незатрудняващ, че може да служи като текст за обучение по латински. Не просто, което е много привлекателно. Ами нека да се включи. Би трябвало. И какво? Опта или отсит фратер туус. Желай му да бъде твой брат. Си ерго хок оптас, diligendo inimicum utsit frater tuus, cum eum diligis frater diligis. Когато го обичаш, когато по този начин да го обичаш, той е твой брат. Non enim amas in illo quod est, sed quod vis utsit. У него обичаш не това, което е, но което искаш да е. Това е благоволението точно. Не, да стане, не. Това е благоволението именно към врага. Да. Искаш това, което искаш да бъде той. И тук има един пример, който аз включих нарочно, за да се усети умението му на Августин да намира примери, които той използва и в проповеди, и в други, специално обаче в проповедите си, може би в трактати. И мисля, че който ги прочете и се слуша в тях, ще види, че не може да бъде обвиняван в свръхразумност и свръхрационалност, защото е усетлив към това, което вижда и винаги го свързва именно с присъствието на провидението и с това, което света, как провидението говори в света, чрез това, което виждаме. И той казва, може би си спомняте, братя, казвал съм ви, майче, ако не се лъжа, ето един такъв пример. Ето имате пред очите си едно дърво, един ствол. Видя го един много добър майстор. Видя това не е издялано дърво и казано от гората, т.е. от дивото, защото гората, Силва е казано, нали, тук, Силва е дивата гора, нали, донесено както си е диво от гората. Видя го и хареса му Адамавица, възлюби го. И не знам какво иска да направи от нещо от него. Но обикна го не за да остане това дърво винаги такова каквото е, чрез изкуството си този майстор видя това, което ще бъде, не това, което е. По този начин и тук, разбира се, той винаги дава, изведнъж скача и човек разбира колко всъщност това, което изглежда просто, има и едно измерение високо. По такъв начин, казва той, и Господ ни обикна, когато бяхме още грешници. Той, нали, каза Господ, няма нужда болните, не здравите имат нужда от лекар, а болните. Нима за това ни възлюби като грешници, за да останем грешници.